Знаеш ли какво е бутилката на Клайн? На пръв поглед това е математически обект, форма описана от немския математик Феликс Клайн. Но той не е търсил странна фигура или визуален парадокс. Клайн е търсил отговор на един много конкретен въпрос. Възможно ли е да съществува затворена повърхност, която няма ясно вътре и вън, без да има граница? С други думи, може ли границата да изчезне без формата да се разпадне? Отговорът му е бутилката на Клайн. Представете си мравка, която пълзи по повърхността на бутилката на Клайн. Тя не прескача ръб, не влиза и не излиза никъде, просто се движи напред. И въпреки това, ако продължи да пълзи достатъчно дълго, мравката ще се върне точно в точката, откъдето е тръгнала. Без да е пресичала граница, без да е сменяла посока. За мравката няма вътре и вън, има само път. Това означава, че вътрешното и външното не са разделени. Те са една и съща непрекъсната повърхност. И тази идея не е нова. Мечтата на средновековния алхимик е била за завършен херметичен съд. Съд, в който външното преминава във вътрешно и вътрешното във външно. Съд, който съдържа сам себе си и преминава сам в себе си, при който вътрешното и външното са парадоксално едно. Този образ е бил изразяван чрез змията Уроборос, змия захапала собствената си опашка. Началото и краят се срещат, цикълът се затваря, няма излизане навън, няма влизане отвътре. В древните херметични учения това е формулирано като каквото горе, това и долу. По-късно същия принцип се появява и в християнската традиция, като отражение между небето и земята. Различни думи, различни образи, но едно и също послание. Разделението не е свойство на реалността. То е начин, по който умът я подрежда. Умът има нужда от граници, за да се ориентира, за да контролира, за да се чувства сигурен. Но реалността не е длъжна да следва тази подредба. Както при мравката, тя не знае, че се е върнала, тя просто е следвала пътя. И може би и ние правим същото. Бутилката на Клайн не го обяснява, тя го показва. Няма къде да излезеш, няма откъде да влезеш. Илюзията е, че изобщо е имало разделение. Ако това, което споделям, ти харесва, ме последвай.